Великата или Страстната седмица е последната седмица от живота на Исус Христос. Това е седмицата на страданията, предхождащи вечния му живот. Тази година Страстната седмица обхваща дните от 6 до 12 април. Страстната седмица е последната седмица на Великия пост и на всеки един ден от нея се извършват специални църковни служби. С определението Велик се отбелязва всеки ден от нея. През Страстната седмица църквата възпоменава пътя на Христос към Голгота, страданията и изкупителното му дело на кръста. На Велики понеделник си припомняме влизането на Сина Божий в Ерусалимския храм и срещата му с търговците. Велики вторник е ден за размисли, поучения и последни нравствени наставления. В деня на Светата и Велика сряда, църквата припомня решението на Синедриона да осъди Исус Христос. На Велики четвъртък се възпоменават Тайната вечеря, молитвата на Исус в Гециманската градина, умиването на нозете на апостолите от техния учител в знак на смирение и любов към тях и предателството на Юда. Велики петък или Разпети петък е най-тъжният ден от Страстната седмица. На този ден Исус претърпял страшни мъки на кръста. На Велика събота се възпоменава погребението на Спасителя. Небо, врагом твоим, твоим.
гроба с тялото си и в ада с душата си като Бог. В рая с разбойника и на престола с Отца и Духа си бил, Христе, който изпълваш всичко. Здравейте, уважаеми зрители! В следващите минути да сме живи, да сме здрави, ще проследи и народните традиции, характерни за българския празничен календар от Велики понеделник до Велика събота. Останете с предаването и станете част от очакването на Великия ден – Възкресението! Приготовленията за Велик ден продължават цяла седмица. Ето защо решихме да ви разкажем за традициите, характерни за всеки ден от дните на Страстната седмица. Ще вървим хронологично. Започваме с първите три дни. Те са отредени за основно почистване на къщата. В народната ни обредност това почистване е много важно. И не случайно се прави преди всеки по-голям празник. С него се цели и физическо, и духовно здраве на домашните. Сега да разтълкуваме и символа на това почистване. Освен ред в дома си, християните привеждат в ред мислите си. Подготвят се за посрещането на Великден. Добра два! Седмица. До тук нашият разказ стигна до пролетното почистване в първите дни от тази седмица. След почистването идват забраните. Първите от тях се отнасят за Велика сряда. В този ден не бива да се извършва никаква женска работа, да не се плете, шие, тече. Отпочинали на Велики четвъртък, много рано, преди изгрев, жените започват боядисването на яйцата. Днес ще ви покажем как боядисват яйца в стражешкото село Балканци. Ясно е, ще се боядисват яйца. Как ще процедирате? Вземаме си яйцата, измиваме ги, слагаме ги в водата или може с кърпа да се завържат, да не се мърдат във водата, като врат да се начупят. Така. Сваряваме си ги. След като ги сварим, ги отнемаме. И ако боята е гореща, яйцата трябва да бъдат хладки. Ако обратното яйцата са горещи, боята трябва да бъде по-хладка. Ако искаме по-украсени, по-интересни да бъдат яйцата, си ги правим в потник на дъбки, от чорпогашник, слагаме си листа от цветя, цветенца си слагаме, завързваме си ги. Тук има много сполучливи образци на яйца са с листа. Тези яйца са боядисвани в люспа от лук, зрял лук, заварени. Този цвят е получен само от природното багрило. Да, да. Измий ги, вързай ги с
с чурпогашник или марля, кой каквото си има и потник на дубки, може по-интересно да стане. Слага си листото, вържиш го, слагаш го вътре, то хем се вари, хем се събъдисва. Но като че ли концентрат е било, защото тъмен наситен цвят се е получил? Ами може би люспите са повече, пък яйцата са по-малко. Сега нашите яйца са хладки, а пък водата е гореща, да започваме, за да не изтине водата. Да. Така? Как? Сега ще сложим в купичките оцет и олио. В тази слагам и червената. Капваме олиото, както нашите баби са ни учили. С олиоцет. Много хубави цветове си. Тия яйца са от дюлеви листа. Както в момента има много алергии, нали, всеки дом може да си очерби за велики яйцата с от природата листа. Само че знам, че трябва да киснат повече, за да станат. Не става толкова бързо, както с изкуствените бои. Тия повече, това е от дюлеви листа. За зелен цвят от куприва и спанак се добива. Червения цвят може да се добие от шипки, сушени шипки люспите, както са цели, но обработката е по-голяма. Ами това и други цветове има. И дрян може за друг цвят, невен, игликата също за жълти, за тъмно-червени цветове. Вие подготвяте марлята в момента, доколкото виждам. Сега ще вземем яйцето и ще сложим на него отдолу го слагам, отгоре го завързвам. Здраво. И го пущам в боята, е здраво, да не... Какъв цвят ще го обагрите? Сега ще го обагрим първото яйце в червената боя и с него на всички ще правим кръщи на челото, да бъдат здрави. Ще спазим традицията. Хайде да пуснем червеното. Ето го, сега ще го търкулним тук идеи. Сега ще направим пък с памук. Как отцветявате с памук? Сега ще сложим памучето, ще сложим така, ще направим капчици от всичките боички.
Държите в ръцете си първото на червено яйце. Традицията е първото яйце червено, се червят челата на децата за здраве. И заповядайте да ви зачервя. На кръст се прави, това е символ, яйцето, червеното яйце е символ на Христовата кръв. И така, боядисахме яйцата. Хайде сега да се потопим и в обредността на Велики петък. Петъкът наричан Разпети. За този ден нашия народ казва, че и пиле не пее, и гнездо не вие. Това означава, че е забранена всякаква работа. И не без причина. Жените трябва да имат предостатъчно време да се посветят на още едно таинство – изписването на яйцата. Това свещено действие се извършва от признати майсторки. Всяка рисува това, което и подсказва сърцето. Процесът е творчески. Могат да бъдат изобразени различни орнаменти от животинския и растителния свят. Използват се и различни техники. Някога се е спазвала традицията най-красивото яйце момата да подари на своя любим. Ех, че хубаво! Thank you.
Нашата задача днес да сме живи и да сме здрави е да проследим традициите, характерни за дните от Страстната седмица. Стигнахме до Велика събота. Тези, които не са успели да начервят яйцата в четвъртък, могат да направят това в събота. На този ден, преди изгрев, трябва да се замесят и празничните хлябове, специални погачи с великденска украса и козунаци. С тях хората изразяват почита си към Спасителя. Днес ще ви покажем приготвянето на козунак от село Драганово. Рецептата е кръстена лесен козунак. Какво по-лесно от това? Да видим! Не са малко продуктите и вероятно и работата не е малко. Не е да малко, започваме. Но за около час става. За около час ще стане всичко. Да, да започваме. Да. Слагаме първо захарта. Две чаши захар, предварително съм примерила. И яйцата трябва ли да са топли? Да, не е лошо да са на стайна температура, защото така казват, че е по-добре. Тестото е вече готово, разбитите яйца с жълтъка до побеляване и започваме да прибавяме останалите продукти. Тук приготвих маята, я разтворих с една чайна лъжичка захар и една чайна чаша мляко. Да стане, наливаме в сместа. Така. Лимоновата кора, която е настъргана. Ето я. Прибавихме и нея. Това е кората от цял лимон. Да, от цял лимон. Прибавям една чайна лъжичка сода в киселото мляко, за да и го разбърквам. Олиото, една чайна чаша олио. И накрая ванилията. Една ванилия. Сега, след като сложихме тези продукти, започваме да добавяме брашното. Значи, брашното е тук в тавата съм примерила точно килограм. Около килограм и 200 отива за е необходимо за козунака. Добавяте по-малко. По-малко, да. И разбърквам и то постепенно поема. Ще разделя тестото на две. Ще се помъча да бъдат равни части. Тестото е много хубаво сладко тесто. Ето, едната част ще бъде за венците. Оставяме на една страна. От другата част ще направим две рула. Рулца даже в случая ще бъдат с пълнеж от шоколад. Сега, пълнежа може да бъде най-различен. Може да се направи с мармалад. Може да се направи с орехи, с канела, може да се направи с лукум, който каквото желая. Сега съм нагласила течен шоколад в случая. Ще го намажем с течен шоколад, той малко е твърд. Защо не трябва да е много пълнежа? Защото не се опича хубаво тестото покрай пълнежа и стават клисави, казано при нас, или сурови. Може и така да се усучи. И става пък още по-интересно после като се навееш. Едната ръка на една страна, другата на друга. Сега преминаваме към другата част, от която ще се опитаме да направим венчета. Нагласила съм си предварително 6 червени яйца, значи съответно трябва да го разделя на 6 долу-горе равни части. Пак с помощта на ножа.
всяка част ще я направим още веднъж, ще я разделим на три, защото ще плетем като косичка ще стане. И вече ще направим фитилчетата. По регламент, народната загадка присъства във всеки брой на да сме живи и да сме здрави. Затова няма да направим изключение днес. Припомням ви, приятели, априлския ни въпрос. Много е кратък. Какво е каица? Отговорите ви очаквам на адрес град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването djdzmaimunka@abv.bg. Срок за отговор имате до края на април. Преди да се разделим, искам да направя уточнението, че в полунощна Велика събота завършва Великата 40-ница. Това е Великият пост, продължил цели 40 дни. С настъпването на Господния ден, когато се обявява Възкресението Господне, той приключва. Следващата ни среща с вас, приятели, ще бъде точно на Великден. До тогава! И дано да ви върви подготовката за празника!